Пауза от няколко години, тъй като от няколко години тая традиция, която имахме, не сме я ползвали, но тая година решихме и радвам се, че толкова хора ме уважихте и присъствахте на нашата новогодишна среща. 2024 година беше година, която според мен не е една от най-хубавите години. Може би много хора от вас ще си задавате въпроса защо. Първото, че 2024 година е година на войните. Виждаме покрай нас какво се случва. Войната в Украина, с Русия, в Израил. Това всичко влияе върху нас. Второто, което е нестабилната политическа обстановка, която е в момента и все още нямаме правителство избрано. 2024 година е година, където най-много избори сме провели. Обаче въпреки всичко, аз благодаря на всички жители и избиратели на село Диково, че бяхме заедно, успяхме да си запазим нашата сила и вярваме за напред да сме единни, за да може да успеем в това, което желаем да го постигнем. Ако не сме единни, няма как да постигнем нашите цели. Електронната